Здравейте, хора! Той кажа за много години. Радвам се да ви видя. Мисля си, на миналия епизод бях спрял и всичкото отгоре спомних на смисъл с кутийката, с кашона. И сега мисля тук да удреме плей на новата мисия за някакъв доктор. Не знам дали ще намерим човек. Тей. Да, не. Ай, отваряй се. Тей. Дали трябва да убиваме, защото ми... Като почнахме мисията, биш с черепчета. Ако не сте забелязали, съм си купил много оръжици. Айде. Един по един. Уоу, те с големите. Изроди. Умри. Аз те с тука. Чакай ти, бе! Изредихте ми са! Какво си умря? Най-накрая. Умри, бе! И нова помпа съм си купил. Натей. Аз тук да си правя път. Може да я са хелвам. Имам да имам пет. Уей! Излязтиха. Чеш. О, то сме изтиди. Че е сега на къде? Не, на тука. Да не ма следват да ги... Уау, колекта бълчи. А тей. Парички. Патрони ми трябват. Рън. Много гадно, че в тази игра не са измислили да бягат. Някъде да сложат тей. Не са тича. А, още един колекта бъл. Той е някакъв като куфър, той е някакъв куфър той. Аз този да го убия. Умри бе. Изроди. Офис. А, отключи съм някакъв офис. Къде той? Няма да е този. Къде? Търси го, намери. Не е тука. Е, точно ви ми трябвахте сега. Вие сте по-зли от унис. Другите дебелаци. Те са с бронята. Чай да си вземам патроните. Офис се отворил. Добре. Да знам. Сега им как ще избегнем. Избягам. Бягай. То тука. Кой ме преследва, бе? Отнеси хедшота. Тук се отворила, ма отвай за... Умри! От доктор Мерак М. Гюфин. Чай. Очаква 6 часа сутринта е до 8 вечерта. Който иска, може да се прозира. Да си го прочете, да си го приведе. И тъй. Чайте сега. Да са мъча. Юди Кайнинг доктора. О, аз съм без гоници почти, бе. Да я скарам. Далеч. Аз към този да умре. А, те умря. И аз си вас да ви убия. Да ми е спокойно. Те, имам 5 аптечки. Оф, лапс. О, не. Пак сме заключени. Сам не искам да ме убивате. Оф, тези дебелаци мръсни. Ме са хелна за всеки случай. Умри. Хайде, че се оставам без патрони. Няма ли да пуснете тези дебелаци, що не пускат нищо? Уу! Изяш! Ти двамата! Чай тука!
Ай, what the fuck? А, стои патроните. Чай сега. Искам се измъкна. А то още един бул. Значи пръст на главата. Някаква врата тук, още ни патрони. Тук, не. Някъде нещо няма да се отвори. Е, молих се да се отвори нещо. Чакай, чакай, искам се избягам. Воу, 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 чакай, че тук нещо пренеселено. Уу! Че, на къде беше? А, добре. Не, дед ма преследва, че. Та са хелна. Да има отечки. Не смина там. Абе, бати, мисията на чино яка се направи, да. Чеч, добре. Уй, аре, човек! А така. Кой зад мен? О, тези бебата тук се снима набързо. Че сега няма мога да избягам. Добре. Който мога сп... не знам във бързината да разбяга със си. Сега не знам как ще избягам. Ще са хелна. Не знам дали ще ме ударят. А, те избягах се. Спокоих се. Но имам само две аптечки, аз не може вече да използвам големите. Още един дебелак. Бре, не съм на тука. Бре, че са бавни. Аз тук 12 патрона. Накъде бе, накъде? Аз тук няма мога да се измъкна. Не, хубаво, че ми даде патрони, ама... Ще почваме да ги избиваме. Изграня ти, когато намерим, ще избиваме. Ай, аз тук си направих пътя. Заключи ги. Не. Айде, не мога да ги заключвам. С това ще бягам на някъде. Прав ти път. Ебате, къде ще ходя? Аз тук въртя са в кръг. Че е тук нищо да няма. Не. Уай! Сега са сечки да, да се изливате. Не мога да избягам се, айде! Помощ! Един убихме. Но на къде съм? Аз тук майче дойдох. Айде, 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 бягай, бягай, бягай. Ох, спасих се. Голямо напрежение. Ма голямо. Доктор Фишер с колеги. Някакви колеги ли те? Бункер. Е, че нямам да си го купя. Е. Ех, сега ли се сечиха рекламите? А. Не бе. Обчектив Клер бункер с левел първи. О, ес, пак ще бъдем в някакъв бункер. Мисли си, тук много макеф е, тук какво? А, добре. Тук мисиите в бункерите са най-яки. Някакъв... Някаква колега, колега трябва да открием. Не знам, имам чувство, че играта си е към края. О, в доста мислики са излезли. Не знам. Купих си някакви от тези гранати, купих си нови оръжица. А, повече ги купих нова помпа. Ето я. Ето, сега се смени на Infinite 303.
Кефи, ма... Ма тук повече ма кефи. Отколкото... Ей, това. Още една помпа. От това де. И си купих още една помпа. Дето е яка. Ама много малък димич прави, затова съм... Чай, че аз нещо обърках тука. Чай, че къде беше, бях го оставил. Тей. Така. Добре. Значи играта ми хареса. Според мен тази мисия беше много интересна. Сега ще се видим в следващия епизод. Чао, чао.